стии, които остават за винаги в интернет. Нали? И тя какво вика, бе, Стоян? Нищо не вика, държи на нейната мана, той кълне детето ми, аз ще пратя да видиш клипове, такова, той пръв почна кълне детето ми, викам сега, той не го вярвам. Аз съм способен да повярвам, че той е почнал да кълне детето ти, когато ти си му казала това нещо, което е трагедия семейна. Викам, в това състояние вече няма правила. Не детето, ти ще ти кълне и гроба и това. Нали? Което е нормално. Това е как. Че аз да съм, я ще кълна. Нали? Щом тя ще удря тебе в най-милото, където най-ще заболи, тогава вече няма правила. Абсолютно няма правила. Аз се чудех по какъв начин да е на рана. Аз си казах, ако имаш брат, да ти се случи, викам същото. И тя ми се смее и ми вика, аз брат нямам. Аз брат нямам, вика и да имам. Вика и да имам. Каквото и да стане, вика нема да рева. Само, че тези хора, знаеш какво, те са неграмотни и не четат книги и са неосведомени. Те не разбират даже какво вършат с устата си. Защото когато човек изговаря нещо, тази уста, тя се едно, че може да прави магии. Когато изговаряш със собствената си уста някакви клетви и желаеш на някакви лоши работи, е много вероятно като бумеранг да се върнат на теб. Нали, тя трябва да ги знае тези работи и такова. По принцип. Аз също съм изговарял много работи, когато вече в злобата си съм способен да изговоря такива работи, дето направо да те заболят ушите. Нали? Но тогава храната вече се качва в асансьора. Чули бе? Жената се качва в асансьора. Добре. Храната. Да, ама жената носи храната. Не, разноси, споко. Разноси. Добре. Аз съм си в пълното право и се радвам, че човек като Стоян, който има глас на народа и хората го слушат, ме подкрепя, за което съм му благодарен и затова ще му заставам зад гърба, защото всички знаете да плюете и да храните и да говорите. Разбираш, и его момчето казва как е. Всички се съгласявате с него. Никой не говори, ама не, така Стоян не е прав. Така че ева на момчето. Чай да уточня. Аз не те подкрепям, защото си ти и нали си симпатизираме и сме заедно и бизнес и това. Беше ми познат човек за мен, даже и да не го харесвам и да ме е враг, пак щях да го подкрепя в тази ситуация, разбираш ли? Защото от човешка гледна точка, нали, аз съм човек, който има братовчеди и той оной. Ние в нашата рода момичета нямаме, между другото. Ни братовчетки. Имаме една братовчетка. Кака ми веселка, да. Да, има една братовчетка, но на толкова много братовчети всички сме мъжки. Нали, това е... В смисъл, аз го гледах това нещо по новините и без да го познавам човека тогава, направо съм му съчувствал, разбираш ли? Слушай, поставяш се на човека на място, за коста просто. Излизам, а пръста е в ръката ми. Изчакай. Моето момиче би ли посрещнал на този човек от глава? Той пари ще иска ли този? Или не знам, на моята сметка да ги пишат, ако искат пари. Никой не иска пари, хората са джита. Стояне, виж, аз излизам, ще хода да тренирам. Чакам, ще ти звънна. Ще се обадя после, като завърши тук. Наистина. Обаждам се. Да разбрах се. Като завърша ръка глупости и ти звъня. Добре, да си телефон да е покрай тебе. Телефонът е с мене, ще звънеме на момчето. Моля ти се, мой брат искам да оправя нещата. Добре, окей, ти разбери, аз не съм търсил конфликти с нощи. Беше много хубава битка, много доходоносна. Беше весело и си правихме шоуто. Разбираш, шоуто граничи с трябва да се надъхваш хората от време на време, хулим цигански андерграунд глупости. Това е част от играта, разбираш. Както якудзата, нали, има право да ми говори всяка работа в муцуната и да са хилим и за такова, просто човека се качи от изневиделица и почна директно да плюи и да заплашва. Разбираш се, аз нито го познавам, нито го такова. Виждал съм го само като спре някакви Стояне, като брат, като компромис ти го казвам. Ако ме харесваш наистина,
дай да приключим. Ако човека е нормален, иска да говори нормално и каже, че и той не е бил прав така излишни работи да правим, аз нямам никакъв проблем, аз не съм психопат. Да търся проблеми всеки ден с някой. Нали ме разбираш? За без пари говоря. Разбирам те много. Да. Нали, това е за без пари, няма наместени пари. Не ме интересува, не взимам отношение за никой. Момчето ми е брат, помогна ми в проблем, когато има. Разбери ме и мене, разбираш ли? Окей, разбирам, да, сигурно и той има някакви хубави страни човека, просто, нали, с нощи видяхме другата му страна, нали, всеки си има друга страна. Момчето е много готин, да знаеш, приятел ни е, наистина, моля ти се. Добре, чакам да ме извънеш. Ще се обаря после. Добре, Стояне. Айде приключваме лайфа. Ай, Мишо. Добре.